Да, дойдохме не само за да ги чуем на място и да търсим решение на проблемата в последно време. За нас българското производство на храни е изключително важно, особено плодове, зеленчуци, мляко и месо. Знаете, че от години отстояваме политика в защита на българското и родното производство. Сега с оглед на кризите, които се натрупаха, с ръста на цените, това става изключително важно, защото трябва да мислим в перспектива и за напред. Какво ще стане в следващите години? Може би ще има проблем с продоволствието и с хранителните вериги. И ако сме държавници, трябва от сега да заложим политика. Това, което прави правителство в момента. Миналата година подкрепата за производство на плодове и зеленчуци беше 29 милиона. Тази година до този момент е 53, като предлагаме в актуализацията на бюджета да се включат допълнителни 100 милиона. Освен това, чухте хората от какво се оплакват. Високата цена на тока. Мярката на правителството в отговор на това и подкрепата е да продължи подкрепата за 300 лева на мегават час подкрепа от правителството. Оплакват се от високите цени на торовете. Може би трябва да помислим, още не сме го обсъждали, но бих предложила, като се върна, държавна помощ под формата на торове. Държавата да ги отпусне тези торове и да ги подпомогне. Ръста на заплатите. Високата инфлация, бедността на хората трябва да доведе и до повишаване на заплатите, така че те изпитват затруднение с това. И вие сами се уверихте, дори тук на това мирно, спокойно място за производство, почти всеки каза, не искаме война, искаме мир, да не се изнасят оръжие, искаме мир и спокойствие да работим. Голямата ни цел, отново казваме, да подпомогнем българското и родното производство на плодове, зеленчуци, мляко и месо. И съм сигурна, че правителството направим и ще направим още повече, за да възстановим селско стопанство и земеделие, защото българската земя е плодородна, българските сортове са добри, имаме добри земеделски производители. Това, което малко ме изненада, че половината от тези, с които се видях, производители земеделски не са регистрирани, и търсят подкрепа. Очевидно трябва да им помогнем при регистрацията. Тези хора не могат да се справят сами. Тоест екипи, специалисти, да се ангажираме, да им помогнем да се регистрират, защото без тази регистрация не могат да получат помощ. А правителството прави много, за да помогне на сектора в момента. Гъста обаче основният проблем при голяма част от производителите, те искат гаранция, че ще имат газ, за да работят. Какво прави правителството в тази насока и какво ще поискате? Газ ще гарантираме, но въпросът е цената каква ще бъде. Вчера на среща в Земеделското министерство, земеделските производители се обединиха, както ние в икономическото си индустрията, така земеделските, независимо от нас, се обединиха около желанието да се замрази цената на газа такава, каквато е в момента по договор с Газпром, а разликата от увеличаването на цената да се поеме от държавата. Тоест виждате няколко сектора, земеделския, индустрията и икономиката, застават за такова искане, струва ми се разумно, възможно и ефективно. Тоест, то ще даде резултат, да не им се оскъпява още повече стоката и да не става все по-неконкурентно способна. Таван на тази цена, която е сега, и доплащане от държавата на разликата, и нулево ДДС върху плодове и зеленчуци. Това би било реална мярка, както и с тях обсъдихме, това ще им помогне реално. Тази разлика държавата може ли да я поеме? Има ли го този механизъм, инструментите, които може да приложи сега в тази ситуация? Да, допълнително облагане на свръхпечалбите на енергийните дружества ще даде приход, който да бъде използван за тези компенсации. Това ще спаси и индустрията, и селското стопанство. Как ще коментирате? Познете ли коалицията, ако се гласува следващата седмица в парламента, решение за военна помощ за Украина? Искате ли да изчакаме да видим какво ще се гласува? Много неща се говорят, всякакви интерпретации. Така че може би е ясно. Мнозинството е за да възложи това на Министерски съвет. Едни искат, други не. Искам да кажа принципната позиция. Правителство решили, Министерски съвет, решили да се изнася оръжие и боеприпаси за Украина, да, БСП ще напусне коалицията. И всякакви спекулации в момента, че реално се изнася, отново потвърждавам, един патрон не е изнесен за Украина. Да, изнасяме оръжие за над 50 до 60 държави, но всичките са с крайен потребител тези държави.
България не може да осъществява контрол, какво случва след това. При нас няма нито един договор за Украина, нито един ендюзер сертификат за Украина и Русия. И за двете страни държа да отбележа. И стигнали се до решение на Министерски съвет за такъв износ, ние напускаме. Военната ни индустрия може ли да ремонтира машините, които идват от Украина? Можем ли да се включим по някакъв начин? Реално това осъществимо ли е? Като цяло споразумението, как ще го коментирате на Петков с Зеленски? Нямаме все още информация какви машини имат предвид, за да ви отговоря конкретно. Дали можем да ги ремонтираме в Терем и Авионам с двете български предприятия, които изпълняват ремонт. Но вчера беше просто общо споделено такова намерение от двамата премиери, така че ще изчакаме да видим, когато се върне господин Петков, както и той ви каза. Прибирайки се, ще имаме коалиционен съвет, той ще каже какви са били разговорите. Нека да го чуем и тогава. Каква възможност имат нашите военни заводи? Имат ли капацитета, ресурса? Авионамс и Терем са добри български предприятия. Дали имат капацитет и ресурс за точно това, което Украина иска, не мога да ви отговоря, тъй като още не знаем какво иска. Иска ремонт, но не знаем на какви машини. Така че нека да изчакаме. Всичко, което бих ви казала веднага и сега, би било израз на така некомпетентност, защото не знаем какво очакват от нас. Госпожо Нинова, в продължение на няколко дни екип на BTV установява, че на летище София се товари един от най-големите товарни самолети на украинската авиокомпания Антонов. Възможно ли да изнасяме военна помощ за Украина преди решение на парламента през Полша? Не, не е възможно. Това и не се прави. Имаме договори с Полша, имаме с Чехия, с Германия, с Великобритания, с Щатите, с Индия, Египет, Алжир и да не изрежем тези 50 държави. И се изнася оръжие за тези държави не от вчера и не от както е започнала войната. Дори повечето разрешителни, които сега издаваме, са по договори сключени преди това правителство да дойде, преди да избухнала войната. Не е възможно в момента да се товари оръжие за Украина. Възможно е да се товари за всички останали над 50 дестинации. Пак казвам, оттам нататък държавата, която го придобива по договор, тя става собственик, решава какво да прави с него. При нас в България крайните документи са за тези 50 държави. И няма нито един износ за Украина или Русия. Асен Василев, тази, че не се изнася приятна помощ, възможно ли е да се изнася все пак зад гърба ви? Не, не е възможно. Все пак имайте предвид, че в тази комисия, която разрешава търговията, участват ДАНС, военно разузнаване, външно министерство, вътрешно министерство, министерство на отбраната и накрая министерство на економика. Сега всички тия служби да не знаете да се прави нещо нелегално, категорично не. Ако искате, обърнете се и към тях. Да, аз съм председател на комисията, но въпреки това, преди да стигне до нас, всичките документи се разглеждат от всички тези служби и министерства. Изненадващата ви проверка в Кинтекс откри ли злоупотреби? Аз не съм отишъл там, за да търся злоупотреби. Това е работа на разследващи органи, на одитни комитети. Сподала съм сигнал до прокуратурата и до Агенцията по държавна и финансова инспекция. Те са тези, които ще се произнесат. Аз исках да разговарям с директорите на дирекции, да успокоя екипа на Кинтекс, да работят спокойно, да се уверя, че думите на господин Михайлов не са верни. Да ги питам, те работят ли за Украина, за Русия, изнасят ли нещо. Разбира се, че не. Това беше една среща за запознаване с ръководния състав на Кинтекс. Но в никакъв случай не е моя работа да търся злоупотреби. Там ще бъдат прокуратурата и другите органи. Директорът твърди, че той е освободен, защото има, но е изпратил писмо до вас, в което ви уведомява, че е спрял плащанията на офшорна компания, която от 3 години не работи, но получава 10 милиона лева за това. И браво, че е спрял. Щом не работи, получава пари. Не трябва да ги получава. Вие заради това ли го освободихте? Няма нищо общо едното с друго. На коалиционна съвет ще поставите... Освободен е, защото докато е директор на Кинтекс, участва в други фирми с предмет на дейност търговия на оръжие и е прехвърлял договори от Кинтекс към тези фирми. Това е причина. А чрез тези фирми дали изнася оръжие към Украина, Москва? Всичко е в не мисля, че се задават избори и особено в тази ситуация. Попадиха се на 112 жена. Дай ти вода. Закусва, да? Калко.
Нека да се отдръпнем.